Здравей, че гледате, аз съм Бързака и това е петия епизод на Заслужава ли си, като днес ще ви представя Battlefield 1. Като цяло поредицата Battlefield води началото си още преди по-голямата част от вас да са били родени. Първата игра, а именно Battlefield 1942, излиза през 2002 година и представя Втората световна война. След това излиза 1943 и оттам нататък излизат само игри, развиващи се в бъдещето, като изключим войната в Виетнам. По същото време отново в бъдещето се развиват игрите на Call of Duty. За толкова много години на един и същи контент, най-накрая създателите EA DICE решиха да направят една крачка напред, като отново ни върнаха в миналото чрез най-новата Battlefield 1, което абсолютно измести интереса от последната Call of Duty Infinite Warfare, която излезе по същото време. Това, което ни предложиха, беше доста добър синглплеер, в който имаме възможността да играем с 5 различни герои и да развиваме 5 различни истории, като всяка една се развива на различно място, в различна обстановка, с различни оръжия, като така разработчиците искат да ни представят войната в различните точки от Европа и Близкия изток. Мога да кажа, че историите са страхотно измислени и още по-добре направени, като на моменти дори наистина имаш чувството, че си върнал назад във времето и си там, на фронта. Уникално преживяване, на което има поредица в моя канал, в случай, че искате да го изгледате. Относно мултиплеера, който ни представиха, съдейки по минималния опит, който имам, тъй като единствено съм го играл, когато бяха пуснали отворена бета на играта преди да излезе, е, че е направено още по-реалистично и се доближава много до обстановката по време на войната, но това, което ми липсваше, беше интензивността на действията и като че ли всичко беше доста еднообразно. Също още един минус беше оръжията, тъй като, както знаем, преди 100 години е било доста трудно да убиеш някого, тъй като оръжията не са били толкова точни, а и е трябвало доста време, за да бъдат презарежени. Това липсваше, но останалото беше добро. За жалост, интересът към играта спадна доста поради причината, че в февруари-март месец излезнаха някои заглавия, които заместиха Battlefield, примери за които са Resident Evil 7, Out Multiplayer игрите H1Z1 King of the Kill и For Honor. Създателите ще се опитат да върнат играчите отново към играта, пускайки едно DLC In the Name of the Tsar през септември месец, но какъв резултат ще има, ще разберем скоро. А сега относно оценките ми за играта, за графики давам 9 от 10, за история 10 от 10, за атмосфера 9 от 10 и типични елементи 9 от 10. Средната оценка излиза 9,25 от 10. А дали играта се заслужава да се играе, мисля, че е пределно ясно, че отговорът е да, но според мен би било прахосване на пари, ако мислите да си я купите, тъй като мина времето, когато се заслужаваше да се купи, но това далеч не означава, че играта не е добра. Напротив, EA DICE отново доказаха, че Battlefield е една наистина страхотна игра и дано да си остане така. Това, драги зрители, беше петия епизод на Заслужава ли си, като днес ви представих играта Battlefield 1. Дано ви харесало клипчето, пък другия понеделник можете да очаквате следващото представяне на игра. Благодаря, че гледахте, дайте един лайк на клипа, оставете коментар, че се абонирайте, ако все още не сте го направили и ще се видим следващия път. Чао!